Мъжете и жените, комуникацията между тях, защо се случва толкова трудно? Защо винаги има някаква драма? Защо има някакви токсични неща? Аз те гоня, ти ме фащаш, ревности, пък сложил и бубка на колата да я следи, пък я ми дай телефона да го видя. Защо се стига до там, според теб? Аз съм сигурна, че ти в твоя живот имаш доста бурни връзки и отношения. Да. Имал съм, да. Да. Има ли се някакви такива моменти, където стигаш до следене, до ровене, до влизане, разбиване на фейсбуци и така нататък? Аз не го правя. Ти не. Аз съм го разказвал сега. Приятелката ми до мен е забременял от друг мъж, докато сме заедно. Толкова не разбрах, разбираш? Нищо не разбрах. Що? Защото просто това не е моето и не мисля, че е правилно. Аре бе, стига. Не те ли подтикна тогава да кажеш, бе? Не. Аз не пипам телефон. Аз не ровя, не следа и не ги правя тия неща. Знаеш що? Стига бе, човече, и тя, и ти, и аз, всички сме човечета. Некой приятел, нещо, па дълга връзка, такава комуникативна колега, имате си. Ще видя нещо, което ще си помисля и то на мене ще ми смаже взаимоотношенията с тази жена. Защо ми?